Аз съм Чиско.бг. Днеска ще играем втора част на Белот. Ето я, Янчето. Моя канал беше първата част. И ако искате да гледате, ще има долу линк в описанието. И така, само да нагласи телефон. Ето. Идеално! Идеално! Може също да напишете? Миналия път беше 3 на 1 за мене. Да. Да. Така. Оп, чакай. Етка. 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 Да. Да се хваща и брат ми, Его. Чакайте. Его. Ами ако... Така видяхте ми. Не, голяма не ме радва. Аз сякаш ще кажа нещо. Пас. Аз казвам пас. Аз казвам пика. Аз казвам пас. Аз казвам всичко. Ого. Казвам всичко. Аз казвам 150. Аз казвам всичко. Казах всичко. Аз казвам 150. Аз казвам играм на всичко. Имам 150. Така, ея първата. Ея втората, ея третата, ея четвъртата. Това значи 150 за Дитко. Дитко каза без коз, аз дигам на всичко. Не съм казал без коз, бе. Пенчо. Добре, играем на всичко. Аз няма... Няма шанс, нали? Имам... Аз съм... Имам 150 и белот, и терца. Е, че ти... Ами, видя ми го 150-то, дамата, дамата е тука и белот. Да, да, да. Ето. Купа. Ама тука сбърка. Знам. Тук сбърка май яко. Трябваше да си пуснеш пиките. Оголена девятка имам. На пика ли? Да. Ей, аз тя взех. Аз губи, аз имам... Да, да. Три валета имам. Аз имам 150 терца и белот. Я научи тогава. Окей. 190. Я поч. Сега. 200. Ши се. А, тихо! А, и де, значи, 70, 70. 100 и... Бихме, ти имаш 200 и нещо. 208 и 80. Много. Аз в началото имах 3 деветки. И колкото ти иди четвъртата? Ами втората. Осак Каро. Ако не знам, после... учите го усилвам. О, да, бе, да, аз казвам безкос. Ну, безкос! Идем, пас. Кво? Пас. Жалко, жалко за мене. Знам. Знаеш ли защо? Що? Как? А, да не казвам всичко, бе, ти ще има 100. Нищо, ко такова? Без
Ко така? Прескас. Яна, събаряш карти. Чакай! Яна, събаряш картите! Аре, пускай, пускай. Имаме един, аз сега ти казвам всичко. А, аз пък всичко. Без кос. Без кос. Ама аз не съм го пуснала, сори. Без кос. Без кос. Без кос. Малеле! Без кос. Без кос. Последни 10 за теб. Бишме. Много ще го бия. Колко бишме 4 на 2. Пак е нищо. Ари. Край! Усилвам го! Се едно на оплаши. Знам. Ага. Кой ще пи? Ти? Ако искате да има... Ако искате... Ако искате да има поредица на тази игра, напишете долу в коментарите. Ой. За него лоши. Пас. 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 Я? Що? Можеш да кажеш без кос? И ти можеш. А? И ти можеш. Аз на един насак казвах без кос. Аз имах два сак. Ами аз два. Ти беше вътре. Как бе? Аз имах също два сака, бе. Е, нали един? Два, бе. Е, какви са тези карти, бе? Пока. Пас. А, добре, пас. Какви са тези карти? Обижавам се да биеш кос. Какви са тези карти? Без кос. И после ми идва и туй, бате. Е, точно, бате. Без кос. И на теб ти идва и да има сак. Много слаб, дитко. Слаб, зато и те бия 4 на 2. Да, ама ти не може да го... О, да, ви господа! Спатия. Всичко. Газбата. Ау, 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 я беше мънка. Браво! Газбаци. Газбат. Тук е търси едно попче. Последно. Сазак взима ласак. Диятка взима диятка. Залез взима вале. Тук стой. Я дръж карти. Последната е моя. Коя е тя? Взимай. Взимай. Айде. Давай. Айде. Дай. Айде. Много слабо. Добре, чай, айде ще бъдам. Последно 10 за мен е бац. Добре, айде. Взимаш. Моли ли са? Аз имам 3, да. Аз имам 3 валета. Чакай, бе. Добре, бе, ще броя. Не, бе, не дейхам. Ами? Да, бе, беше приятелска. Добре. Колко е резултата? 4 на 2. Или? Кой ти е пти? Е! Кос? Да, човек! Аз ли съм? Без кос. А, всичко кос. Сигурен ли? Сигурен. Thank you.
Сто? Има. Аз имам две. Дали ти така. Виж? Давай. Давай, баце. Ама тук сбърка, ама яко. Добре. Търся. Ето, намирам. Асачи? Благодаря ти, Ня, защо? Ти каза две валета, значи едното искаш ми спатия. Значи си на купата. Сигурна ли си, Янче? А, да, аз със. Аз имам 100. Имам 100. Колко е 5 на 2? Да. 5 на 2. Че да пробвам едно каро. Песни. Напълни едно щитко, са. Наре. Аз съм гласен. Гласен съм на всички карти. Той пък чак не мога да го повярвам. Я? Няма да ти покажа. Добре. Аз ли съм? Какъв вид, Много загреши, детко. Много. Валето е у мене малко. И тая тук. И това тук. И това тук. Знам, че имам дал, но ще дам десятка. И това тук. Това е тук. Това е тук. И това е тук. И това е тук. И това е тук. Последно. За мен. 5 на 3. До колко играем? Колкото. 12 минути снимаме. Мисля, че това трябва да е край. Добре. Аз... Дитко, искаш да се разминим мъждата? Не да се разминим, ами аз да взема твоя за роля, а ти моята. Как? Ете. Здравейте, аз съм Дитко и това беше края на клипа. Дано да ви хареса. Аз бях Яна. От Яна Филева.бг. И ако ви хареса клипа, може да дадете палче нагоре. И може палче надолу, по-скоро палче надолу му дайте. Ако долу-горе му харесате клипа, ми харесате клипа, не коментирайте. А коментирайте. Дайте му палче нагоре. Да, палче надолу. Палче надолу. Да, и това ще е края на нашия клип. Ще се чудим се за трета част, но ще видим.